На 4 февруари 1971 година именувания до тогава дом на инвалида се преименува в дом за възрастни хора с физически увреждания и се настанява в новоизградената сграда в Кюстендил. От тогава до сега домът се помещава в нея, а датата се приема за основополагаща за новата социална институция. 49 години за социална институция, това е много дълго, много устойчиво и много отговорно. Защо посрещаме рожден ден? Защото тук отглеждаме живот. А когато нещо е живо и живее, означава, че го има и е хубаво да се отбелязват тези празници, защото тогава каним приятели, има голяма торта, има свещички и е много тържествено. Институцията е създадена с единствената хуманна и благородна цел да осигури такива условия на живот, така че хората над 18 години настанени в него да получат обслужване на качествено ниво, с истинско човешко отношение, битова среда, хранене съгласно индивидуалното здравословно състояние и условия за свободен режим на обитаване. Моята отговорност преди всичко като човек и след това като работодател, като директор е да има достоен живот и вчера, когато се бяхме събрали на това мило тържество и когато видях, че хората в стремежа си да духнат свещичките и изскочиха от количките, тогава видях моя труд, че си заслужава да съм тук, защото беше един истински празник. За изминалите години в дома са направени много подобрения, изградени са нови помещения, благоустроено и дворното пространство. Алеите са циментирани, за потребителите осигурена беседка и пейки, с което са създадени добри условия за разходки и докосване до природата в свободното време. Идилията обаче неминуемо съпътствана и с препятствия. Препятствия всеки ден има. Дали ще бъде заболяване, дали ще бъде придружаване до болница или пък лошо качество на храна. Препятствията са за това да се преодоляват, но най-вече да намеря добрите съмишленици в работата. Но днес с гордост мога да кажа, че работя с мотивирани и хора, знаещи защо са тук, с добри граждански позиции. Затова нещата, които се случват вече много леко. В момента в дома и Львоивода са настанени 89 души. Капацитетът на дома винаги е запълнен, а чакащите са много. Най-възрастният домуващ е 96 годишен. Хората, които са настанени тук, са от София, имаме от Плевен, от Благоевград, от Дупница. Всеки има право да бъде настанен, стига да има търпението да изчака. А в момента работят 55 души. Специализираният персонал включва всякакъв вид медицински, кинезитерапевтични, трудотерапевти, социални работници и нивото на предоставяне на професионална грижа е високо. Многообразни са проявите, свързани с грижите за свободно време. Най-значимите от тях са концерти на известни изпълнители, празнуване на рождени дни и провеждане на специализирани игри за хора с увреждания. Домуващите имат преди всичко право на избор, както в храненето, така и в клубовете по интереси. Клубовете на интереси са така подготвени, че да бъдат достъпни за тях, за тяхното заболяване и техните възможности. Но в момента имаме, ето както виждате в момента, изработване на картички, стъклопис, лепене на семена. Най-разнообразни са. Нещото, което тази година ще работим много интензивно, това е спортен клуб или Львоивода, в който ще обхванем играта Боча, адаптиран спорт за хора с увреждания. Ще организираме междуградски турнири и тенис на маса. Основно това ще бъдат дейностите в спорта. Директорът Анелия Велинова посочи още, че и през предстоящата година на домуващите ще бъдат предложени приятни и интересни събития.